аз винаги съм казвала, че този тип компании са толкова приятни за работа, че ти в един момент започваш да се чувстваш като в златна клетка. Тя попада в корпоративния свят преди повече от 20 години. Преминала е през всякакви предизвикателства и е заемала най-високите позиции в големи международни компании. Успяла е да наложи десетки марки по целия свят, но най-трудният професионален път за нея започва, когато тя и съпругът ѝ създават собствен бранд. Те поемат риск и инвестират всичките си семейни спестявания, но го правят за идея, в която искрено вярват. Представяме ви Светла Лесова. Жената, която е сбъднала детската си мечта да бъде бизнес дама. Тя е успяла както в кариерата си, така и в личния си живот. Светла е предприемач, собственик на компания, но преди всичко тя е майка на три деца. Светле, много ти благодаря, че си част от Жените на България. За мен е удоволствие най-накрая се съгласи да ни гостуваш в рубриката Жените на България. Благодаря за поканата, Джиджи. За мен е истинско удоволствие. Знаеш ли, докато се подготвях за интервюто с теб, си казвах и даже се притеснявах откъде да започна. Ти имаш толкова богата история професионална, че наистина ми е трудно. Първо искам да кажа, че сме в твоето пространство, пространството на Vides Company, което ти си създала преди няколко години. Така че благодарим и за гостоприемството, но от Vides ли да започнем или от твоя професионален път, който започва преди повече от 20 години? Да, преди повече от 20 години. Не са, звучат като за 200, но са 20. както предпочетеш, наистина. Всичко е едно цяло, така че откъдето искаш оттам започваме. Ами добре, нека да ни разкажеш тогава каква беше Светла преди 20 години и как влиза в корпоративния свят. Светла преди 20 години беше едно много малко срамежливо момиченце, което изглеждаше буквално инфантилно. Имала съм случай, където бях последен курс студентка и детенце от долния етаж ме покани да играем пред блока. И аз си казах, че няма да имам тази възможност. Той каза, но защо мама ли не те пуска? Така че, така да е. Преди 20 години започнах моята кариера съвсем случайно в сериозните корпоративни светове, именно в Gillette компанията. Тогава бях трейд маркетинг менеджер за България и вярвах, че това ще е моята позиция, професия, на която ще се пенсионирам. Така започнам всичко. Бях толкова щастлива. Бяхме в един малък офис на дистрибутора. Нямахме топла течаща вода в банята, например, само да си представиш, нали? Но аз обожавах работата, обожавах всичко, което правя. От това да организирам кампании, футболна академия, тогава правихме футболна академия за деца таланти с Христо Стоичков, до това да говоря с телевизиите за медиа баинг, до това да се возя във вана с търговския представител, обожавах всичко, което правя. Но един ден на път за работа чух всъщност по радиото, че Gillette е закупена от Procter & Gamble. Мислих си, че е майтап, показа се съвсем реално. И така, 5 години след моята работа в Gillette се озовах в един огромен гигант. Една компания изградена от принципи, структури, хората са просто едни кутийки. Така ми изглеждаше тогава отстрани. Света ми се срина, но пък научих един огромен урок по-късно. Това естествено винаги по-късно си учиш, си даваш сметка за уроците, които си научил, че всъщност всяка една промяна е една нова възможност. Защото аз попаднах в една страхотна компания, дадоха ми се огромни възможности. Първоначално отговарях за онбординг на всичките Южни Балкани, което е България, Албания, Македония, Косово, Сърбия, пропускам ли нещо? Май това е Монтегнегро. Реално аз първите 6 месеца се занимавах това да онборд на Procter & Gamble дистрибуторите за Gillette. Какво е това? За какво се борим? И след което веднага получих оферта да се преместя и да поема бизнеса за една марка, която Procter & Gamble закупиха тогава, Браун. Но трябваше да бъда преместена в Румъния, защото там беше хед офиса. Хванах детето, мъжа и се преместихме в Букурещ. Имаш ли тогава усещането, че се качи на влакчето на ужасите? Да, имах това усещане. Всъщност усещането започна от момента, който ние като един малък скромен екип от 5 души влезнахме в голямата зала на новата компания, която ни е закупила. Всичките те с костюмите.
нали? И започнаха да ни говорят какви са правилата, принципите на работа, какво може да се прави, какво не може да се прави. Не може да се пият коктейли от 4 следобед нататък, защото алкохол бил забранен. А ние все пак живеехме в една, наистина в един рай. Бяхме си го направили по наш си тертип. И наистина имах чувство, че влизам в някакъв тотален ужас. Първите два дни буквално си ревях тайничко в туалетната. Но премествайки се вече в Румъния, просто ти се научаваш, че това, което ти се случва с причина и че всъщност е нещо невероятно като възможност. Защото... Тоест ти с цялото семейство отиде в Румъния тогава? Да, преместих се в Румъния. Да. Тогава всъщност имахме само един син. Беше на 3 годинки, записахме го в международно училище. Училището е прекрасно, виждаш вече съвсем... Виждаш как детето ти расте в един космополитен свят и започва да ти харесва това. Аз винаги съм казвала, че този тип компании са толкова приятни за работа, че ти в един момент започваш да се чувстваш като в златна клетка. Защото ти си обгрижван от гледна точка на това, че знаеш, че в края на месец ще си получиш заплатата. Знаеш, да. Доста прогнозируемо е кариерата ти, ако се справяш, на къде ще отиде. Знаеш какво може, какво не може. Правилата са такива, каквито са. И всъщност ти се чувстваш много добре и това малко те и успива, но това, за това си даваш сметка в един по-късен етап, за който може би ще говорим след това. Кой е този по-късен етап? Кога се променя нещо за теб в Румъния? В Румъния всъщност нищо не се промени. 5 години там отговарях първо за един сравнително малък бранд, за целия регион Балканите, което бяха 9 пазара. И беше разкошно, защото имаше екип във всяка една страна. За 2 години утроихме бизнеса, станахме Dream Team и след което роди се втория ми син там в Румъния. И след съвсем кратко майчинство, 3 месеца. Ми казаха, добре, трябва да влезнеш в голямата игра и да поемеш вече не само жилет маркета, ами да почнеш да си в така наречения core бизнес да бъдеш. И тогава влезнах в търговски екип, отговарях за международни клиенти, като нали, големи вериги магазини, огромни, с огромни обороти. И започнах буквално да усещам вече какво означава да си в наистина голямата компания. Нещата изглеждаха прекрасно до момента, в който аз знаех след това какво ще правя, защото ти на всеки 2 години ти изчерпваш позицията, изпълваш на макс и започва и компанията ти предлага нещо ново. Аз знаех, че... Как се връщаш в България тогава? Идеята беше, че аз ще отида оттам към Женева, защото там ни беше централата за Централна Европа, всичко беше вече почти уредено. Но изведнъж ме викат и казват, съжаляваме, Светло, българския бизнес има нужда от теб, ти трябва да се върнеш в България, да оглавиш офиса в България. Аз казвам, няма начин това да го направя. Аз имам план. Децата трябва да ходят в международно училище, не мога повече да се връщам аз нали, в моя апартамент обратно в София, откъде на къде. И беше страшна, наистина беше страхотен стрес за мен. Буквално насила ме върнаха в България, но когато стъпих тук, видях екипа, видях какво е децата да растат сред своите баба и дядо. И си казах, окей, аз си връщам живота обратно, аз пък не искам сега да си тръгвам от тук, това е наистина много хубаво. Да не говорим, нали, че мъжът, който ходи до теб е в изключително неизгодна позиция. Той буквално се превръща в твоя сянка, защото ти градиш кариера, местът те от страна в страна и той никога не може да се, нали, да се установи, да започне да има собствен бизнес. И така, върнах се аз в България и си казах, аз повече няма да се тръгна от тук. Но ти в тези компании не можеш да стоиш просто е така на тази позиция. Тя беше най-високата възможност за този пазар. И знаех, че рано или късно ще кажат, време е да се местиш от тук. Какво усещането сега да си извън златната клетка? Съвсем различно е. Много е различно. Много често ме питат и кое е по-стресиращо. И в двата живота, и в двата свята има стрес. Аз сега намирам този от предишният ми живот по-изкуствено създаден стрес, който е от идвайки от вътрешните процеси, динамика вътрешната на компанията, докато сега в новия свят стресът идва напълно от външни фактори, защото всичко зависи от теб самия. Добре, кога тогава предприехте
идеята, т.е. кога предприехте решението да реализирате идеята за собствена компания, ти и твоя съпруг? Когато се прибрахме в България, едно известно време пътувах по целия свят, защото позицията, която в последствие приех в другата компания, която се преместих с идеята, че аз трябва да стоя в София, да не мърдам от тук, беше регионална. Пътувах много, наистина от Източна Европа долу до Южна Африка, Middle East, Европа, Централна Европа, беше разкошно. След което 2 години по-късно, с раждането на третото ни дете, трябваше да се установя вече. Африка не беше много атрактивно място, докато си бременна или раждаш деца, или ги отглеждаш небръсни. И се появи възможността да оглава български офис на компанията. Така че, нали, в Моделист много 5 години реално оглавях български офис, но още на втората си дадохме сметка, че ние трябва рано или късно да вземем решение като семейство, какво правим след това. Не исках повече да местя семейството където иде и затова трябваше да се направи нещо собствено. Винаги сме искали, нали, моят съпруг е с рекламна агенция, което означава, че той е изцяло зависим от сферата на услугите, от едни клиенти, които са малко на брой, които той обслужва, агенцията обслужва. Искахме да имаме и диверсификация и си казахме, окей, ако ти цял живот си помагал на чужди марки да налагат международни брандове в България, пък аз цял живот съм се занимавала с това тези марки чужди да бъдат налагани по целия свят, хайде да направим наша марка. Да. И тогава, един ден, няма да забравя, вече на 5-та година от моята позиция, си седнахме един уикенд и си казахме, добре, мисля, че е време, аз повече нищо не уча и не мога да дам повече нищо на компанията, което е нещо против моите принципи. Аз искам да взема максималното от това, което се занимавам и да дам максималното. И решихме, че е време всъщност да излезем от корпоративния свят. Агенцията вървеше, потрояваше бизнеса всяка година, нещата изглеждаха прекрасно. Решихме, че можем да поемем риска 3 години, аз да нямам никакъв доход, да вложим всичките семейни спестявания в новия бизнес и да го подхванем. И така аз скочих в дълбокото. Добре, имаше ли някакви съмнения, че може пък да не се получи, като сте поели такъв сериозен риск и влагате всички семейни спестявания? Имахте ли вариант Б? Да, имахме. Когато взехме това решение, да, ние го взехме пред една екселска таблица, която виждахме нашия доход, виждахме дохода, който може от агенцията само да идва и си казваме, можем ли да живеем без семейните спестявания и без моя доход 3 години? Нещата тогава бяха край на 2019, само да кажа. Нещата изглеждаха много добре на хартия и си казахме, окей, ако не се получи след 3 години, връщам се обратно в корпоративния свят и нещата продължават по-старому. Защо обаче избирате да правите напитки? Има ли някаква лична история, личен мотив? Да, има. Когато всеки ден... Това е категория с огромни възможности. Тя е огромна като размер на бизнеса. Само газираните са повече от 500 милиона лева като цялостна категория. Тя е по-голяма като категория от шоколадите и бисквитите взети заедно, например. Така че от тая гледна точка имаше огромна възможност, защото пазар се доминира от големи играчи и никой не се е захванал сериозно да предостави на хората нещо, което да е смислено, от което да се чувства добре, когато го консумират. Личната история е, че всяка вечер се отваря ходилника с въпроса, мамо, какво има за пиене? И ти казваш, ами вода. Ама не може само вода. Тези деца ходят на училище, те виждат какво се пие и рано или късно ти просто трябва да приемеш факта, че или ще им предоставиш алтернатива, или просто ще ги оставиш да пият това, което се предлага на пазара. И така се ражда Видас. Мислихме по името. Името е много емоционално също. Вида означава живот. Видас, да, нали, животи. А от друга страна това да са първите букви на нашето 5-членно семейство. Така че като цяло има много емоция в марката. Искахме да я направим с идеята тя да бъде местна българска марка с български суровини и произход, но да бъде достатъчно адаптивна и адекватна, за да може да се продава по целия свят. Тоест, вие работите, предполагам, с български компании, които, да, произвеждат суровини тук в България. И така се създава крайния продукт. Точно така.
Вече имате какво да консумирате вкъщи, по-здравословно. Какво обаче е предизвикателството пред създаването на собствен бранд? Ти ми сподели в предварителния разговор, че е много по-различна емоцията, много по-голям стрес имаш в ежедневието си. Има моменти, в които дори вечер се събуждаш, не можеш да спиш, веднага се захващаш за работа. Емоцията е много голяма, защото влагаш много лично. Да. Много е лично всичко. Ако в предишния ми живот един нов продукт ще го лансираме на българския пазар и ние казваме, окей, ако не е успешен, просто ще го делиснем, ще вкараме нов. В случая ти знаеш, че нямаш полезен ход. Нямаш право на грешка. Трябва да направиш правилните неща от самото начало по възможно най-устойчивия начин, за да може марката да бъде успешна. И когато видиш как продуктът ти, който е толкова натурален и естествен, че малка грешка в производството може веднага да го развали, а стресът е огромен. Събуждаш се през нощта и се сещам, че не съм забравила да поръчам черния кимьон, за да се произвежда. А пък имаме голяма кампания в някоя верига магазини. Така че, нали, това, че ти отговаряш, особено на старта на предприемаческия живот, ти нямаш армията от хора, ти си сам. Ти мислиш от това как да изглеждат етикетите и да ги преведеш на друг език, до това да се снабдиш с суровините, да планираш производството, да планираш логистиката да дойде тук и съответно маркетинг кампанията. И действително е много различно и много стресиращо. Как успяваш да се така отпуснеш от такова ежедневие, от стреса, да почиваш? Не съм сигурен, че успявам. Но това, което всъщност ми дава силите, е факта, че всички са до мен. Имам съмишленици от децата, които буквално са участвали в създаването на вкусовете и марката, до, нали, съпруга ми и семейството ми, които са до мен, и вече и екипа, които буквално са тук не защото получават всеки месец една заплата, а защото вярват в идеята и в това, което е Vidas. Да разбирам, че любимите вкусове на семейството са вложени в напитката. Определено. Много отпаднаха при първоначалния тест. Как обаче се приемат от българските потребители? Много се харесват. Много съм щастлива, когато чуя позитивни отзиви. Има моменти, когато съм на ръба. Ама наистина много лоши неща са се случили, много перипети, проблеми. И идвам винаги тогава, когато това вече съм на ръба на отчаянието, получавам от някой познат снимка с мнение колко е вкусен продукта. И това буквално ме връща обратно в играта. И казвам, окей, на прав път съм, продължаваме, няма отказване. Имало ли е момент, в който обаче да си кажеш, че може би пък не трябва да започне, трябва да се откажете? Ти ми сподели, че бизнесът започва през пандемичната 2020 година, да. И то през март месец, когато наистина тогава е било неизвестно за вас. Какво ще се случи, как ще потръгнат нещата. Тогава не си ли си казала, че може би трябва да се откажеш? Тогава, когато стартирахме и плана беше края на март да имаме 90 тона с готова напитка, а нямаше как това да се случи заради пандемията, наистина бяхме на кръстопът. И си казахме, добре, ние продължаваме ли, защото не знаем какво ще се случи от тук нататък, пандемията колко ще продължи. А то се оказа, че пандемията е най-малкото, което предстоеше напред. След това буквално имало всеки ден се блъскаш в челно, в стена. И да, винаги имаш момента, в който си казваш, Боже, дали наистина съм на прав път, ако е толкова трудно. И тук вече идва ролята на всички, които са покрай мене. Някой, все ще се намери някой да каже и да ми даде причина да вярвам, че това, което правя, е смислено. Изглежда щастлива и въпреки стреса, по някакъв начин удовлетворена и спокойна от това, което правиш. Липсва ли ти корпоративния свят? Да, липсва. То не е липса, то е просто чувството за умиление, когато си спомняш за предишен живот, защото наистина това е много... Това е хората, които съм срещнала там и уроците, които съм научила, начина, по който да се прави бизнес. Това е такова страхотно училище, че определено ми липсват и най-вече наистина ми липсват хората, с които работех тогава. В началото на нашия разговор каза, че си попаднала съвсем случайно в козметична компания. Защо съвсем случайно? Какво си завършила? Какво си учила? Какви мечти си имала преди да започнеш работа в голяма международна компания?
Аз имам даже, наскоро си видях една бележка, която съм писала какво искам да стана като пораснали. Децата обикновено казват лекар, учител, да, нали, някакви такива професии. Аз съм написала, че искам да стана бизнесмен, което, нали, обратно, когато е било това, се е случило, то не е било дори в началото на демокрацията, ако може да се нарече въобще демокрация тези години тогава. И не знам как се е получило, аз просто знаех, че искам да правя нещо, което да не е със сигурност държавна работа. Оттам нататъка много, много дълго време ходех по интервюта, за да бъда одитор, да влезна в тези големите финансови компании. И все на финално интервю не ме одобряваха. Явно е имало причина за това. Е чиста случайност, че попаднах в сферата на бързооборотните стоки, първоначално в козметична компания. Светла, която сбъдва детската мечта да бъде бизнесмен. Да. В случая бизнес дама. Факт. Факт. Много, което е много, много странно, наистина. Да, да. Не си бях дала сметка за какви това. Какви са мечтите вкъщи? Имаш 3 деца. Какви отговори най-често чуваш на този въпрос? Какъв ще стана, когато порасна голям? Много интересно, че и 3 деца знаят от самото начало какви искат да станат. Големият винаги е искал да стане астронавт, да бъде в аероспейс като цяло. И в момента учи и аероспейс инженеринг в Мичиган. Така че наистина той от съвсем началото знае, че това иска да стане. Средният иска да стане архитект или някакъв дизайнер, защото той е много талантлив, може да рисува. А малката още от сега, нали, на 7 години, тя е сигурна, че иска да бъде изобретател. Изобретател? Изобретател, да. Искал да изобрети лекарство, с което да не се остарява. Имат визионерски поглед. Всички неща, които ми казваш и въобще споделяш, са абсолютно постижими във времето. Визионерското. Аз просто се радвам да ги гледам как растат, като наистина едни осъзнати личности, които имат свободата да мечтаят и да реализират това, което искат да се случи с техния живот. Ние това се опитваме и да им дадем на тях, да вярват, че могат да постигнат всичко, стига да вярват в това. Ти ги подкрепяш. Твоите родители някога подкрепиха ли? Абсолютно, безусловно, винаги са ме подкрепили. Когато трябваше да кажа на нашите, че напускам корпоративния свят, те толкова се предаха с мен, нали, големия шеф. И отидох при тях и казвам какво съм решила. Майка ми, разбира се, по-притеснително, такава: леле, Светле, дали ще се справите, какво ще се случи. Баща ми мълчи, той не е много приказлив, той мълчи и казва: виж какво. Аз, най-щастливите ми години бяха, когато напуснах държавната работа и започнах собствен бизнес, така че поздравления. Това ми беше достатъчно. О, т.е. ти вече имаш в семейството си човек, който се занимава и разработва собствен бизнес, е разработил бизнес. И това времена, нали, моя баща е на 80 години. Да. Така че той е човек, който е управлявал един огромен завод в Плевен с 5000 души персонал. Височина. Той е един дребен човек, маничък, който управляваше наистина един огромен завод, след което с промените той напусна този свят и започна да прави собствен бизнес. Просто никой не го е учил, той не е живял в пазарна икономика, за да знае как да го прави, но той е толкова адаптивен, че успява да го прави. Така че, нали, моите родители са и вдъхновението ми в крайна сметка. Светле, за какво не ти остава време, а пък много би искала да имаш, за да се случи? Знаеш, много искам да имам времето, което го имах преди в корпоративния свят, особено когато пътувах много. В самолета можех да чета, можех да слушам музиката, която искам, да слушам книгите или да ги чета. Затова в момента не ми остава време. Натрупала съм един куп с книги, които съм си казала сега лятото, 2 седмици на морето ще ги чета. Съмнявам се, защото в крайна сметка искам да обърна внимание на децата и на приятелите. Как си мислиш, какво още остава пред теб като мечта, като нещо, което те първо предстои да реализираш? Върху какво си се фокусирала? О, най-хубавото те първо предстои. Искам да направя Видас достатъчно голяма, за да бъде фактор на пазара, за да могат повече хора наистина да го опитат и да знаят, че има и алтернатива. Всъщност това е нещо много голямо. Искам да направя наистина един международен бранд, който да с български произход. Аз ти пожелавам успех. Искрено вярвам в това, което правиш. Благодаря. И ти благодаря, че вече си част от Жените на България. Благодаря ти, Джиджи, за поканата. Истинско удоволствие да си говоря с теб. И аз благодаря.